פגשתי חבר'ה יפים, נחמדים, רציניים, קצת למדתי בולגרית. איך היה משחק עם השגריר? עם השגריר היה מצוין, אבל הוא הפסיד, והוא כועס עליי. גם הבן זוג שלו כועסים עלינו שניצחנו אותם. נו ועכשיו מה יהיה עם הוויזה לבולגריה? אין ויזה כבר לבולגריה, לא הנרי ולא אני, אי אפשר להיכנס לבולגרия יותר. Ти, който имаше травма тежка, не можа да участваш в цялото състезание, обаче имаш поглед, защото все пак накрая дойде. Ами, мисля, че всички трябва да са щастливи, защото аз явно щях да бъда шампион. А така оставих място на някой друг да се прояви. И ето сега виждам каси с бира, които ми се поднасят за моя жест. Кой ти ги поднася, Бечеки? Еми, тук в Израел така се казва. Съжалявам, че приключвам. Може да продължим още цяла година да си играйкаме. За съжаление, моята шутафа, както се казва, моята съиграчка ли е? Как е? Партньорка се контузи и аз се оказах извън класацията. Но аз обещавам следващия път, следващия турнир, който ще продължи цяла година, да бъда път. Най-хубавото нещо на този турнир, че той няма край. Моля никога да не свършва, да продължава колкото се може повече. Ами наградките да се дадат ли? Бирата ще се изпие, кебабчета ще се изядат, ракиите ще се донесат и също ще се изпият. Така че може и да не завършва турнира. Добре, че свърши, да може да си поиграме тенис малко така, колкото искам. Ми е приятно да дойда след като турнирачите приключат и си седнат на биричката. Шефе, кажи сега две думи, моля. Турнира завърши. Кога бе? Да живее турнира. Кога завърши точно? Днеска турнира завърши с технически победи. Да живее краля. Технически победи на тези, които дойдоха. Срещу тези, които не дойдоха. Може би ще настъпи в един момент, дори другата събота, закриването на турнир. Най-вероятно, другата седмица ще го закриеме. Дори и да падат камъни от небето, ние пак ще закрием турнира. Длъжни сме да го закриеме, може би. Защото този турнир стана доста дълъг. И ако искаме да не го закрием за Великден, сме длъжни тази седмица да направим това.